Помниш ли, е втората книга на български автор Димитър Калбуров, в която ще откриете история с преплетени стихове, формиращи цял един роман? Тук са публикувани заглавия като първа среща, като деца: особнячка, пясък в обувките. И помниш ли? В които ще откриете най-доброто от един от най-популярните и харесвани автори в проекта Пощенска котия за приказки. Чрез стиховете в Помниш ли ще станете част от разказа на Димитър за всичко онова, което се случва преди да се намерим. Когато се срещнем, когато ни е най-хубаво и когато спрем да се ценим. Димитър Калбуров е един от най-успешните съвременни български писатели и поети. А книгата му Помниш ли ще ви напомни за всички ценни малки детайли, които правят любовта жива, истинска и запомняща се.